вкъщи. Всеки може да се кандидатира за председател на ДПС от нашите членове. Да, аз се кандидатирам. И така, започваме разговор за случващото се в Движението за права и свободи. То се случва от известно време, не само от момента, в който стана ясно, че Мустафа Карадайъ е подал оставка, а още и по време на кампанията, когато внезапно от нашите предизборни хроники изчезна гласа на Мустафа Карадайъ, а колеги разказват, които следят тези региони, че на терен се е появил Делян Пеевски. Горе-долу по това време разбрахме от сайта на парламента, че Пеевски е станал съпредседател на парламентарната група на ДПС, така че всичко, което се е случвало, има своите обяснения. Така, между другото, твърди в своето послание към петъчния форум на ДПС и самия Ахмед Доган, като казва, че всичко си има предистория, но за всичко сега ще говорим с моя гост Осман Октай. Основател на ДПС, бивш депутат, бивш заместник-председател на партията, много близък с Ахмед Доган в периода, в който беше част от ДПС и който не сме чули да коментира тези процеси както всъщност избухна бомбата един ден, в който Карадайъ подал оставка. Здравейте! Благодаря за поканата. Сега. Действително преди 2 седмици пред ваши колеги публично заявих, че повече няма да давам интервюта. В момента, когато обявиха Делян Пеевски за съпредседател на парламентарната група. Уважих вашата покана, защото много сериозни хора в държавата ми се обадиха, че трябва да взема отношение. И аз за това се отзовах, защото особено след петъчното заседание на Централния съвет на ДПС, трябва поне да говоря в името на основателите на Движението за права и свободи. Какво се случва, господин Октай? Преди да кажа какво се случва, много хора говорят за медийния образ на Доган, колко е велик, колко е нестандартен. И даже чувам, че баба Ванга била казала Доган ще се върне и да оправи държавата. И не се ли връща? Да. Видяхме, че се е разболял от грип и не се върна. За да говорим за Доган, аз написах 2 книга, която не се решавам да я публикувам. Всъщност, кой е самия човек, господин Доган, Ахмед Доган? За да говориш за действията на Доган, трябва да си не само работил с него, но да си съжителства с него като повече от братя. Да е бил на сватбите на синовете ти, да е целувал ръка на баща ти, да ме е водил при майка си, при сестрите си. Такива ли са вашите отношения с него? Едно време, сега ще кажа една шега пред вашите медии, Гюнер Тахир от името на протеста на младотурците срещу Осман Октай и богатия север беше казал, ние не можем да се доберем до Доган от Осман Октай, който го окупирал. И със смях и ирония казаха, не сме сигурни дали не спят заедно. И аз тогава на вашите медии на шега казах, Гюнер Тахир и компанията не знаят, ние сме спали с Доган в едно легло. Но си останахме мъже. Защо го казвам това сега? За да познаваш Ахмед, трябва да си бил с него в много и такива емоционални моменти, интимни моменти. За да можеш да говориш за човека. Човека, който е тайнствена и медиен образ. Бог да опрости баща ми на времето, когато много искаше Доган да му целуни ръка. Отидахме в нашето село и той тогава на мен, на Юнал Лютви и на Доган каза следното. Ако искате да обслужвате народа, ще ви плюят медиите. Ще бъдат много критични срещу вас. А ако почнат да ви хвалят, значи сте ни предали. Помня тази реплика на баща ми и затова започнах да говоря. И сега. Историята трябва да се изучава и на партиите и е много важно да знаем и да си отговорим на въпросите, защото нещата се повтарят. Имаше преврат срещу основателите на ДПС в Кърджали 1 декември 1996 година и след това се промени устава и напусна Доган и компания ОДС.
2001 година аз отново станах заместник-председател, шеф на предизборния щаб и като такъв направих две неща. Фонд избори с шеф на фонда, председател доктор Адемов, Карада и член на управата и Ахмет Емин, член на тази управа, и отидах в регистрирах съда и казах, от тук нататък всяка стотинка, всеки лев ще влиза в този фонд и никой, всеки, който вземе пари и продаде места в листите, ще бъде изключен от партията. И говорихме на заседанието, колкото и да се вярва, тогава имаше демократичност. Сега, когато дойдоха листите, ще го повтарям, никой няма да повярва. От регионите Доган не беше предложен, Ахмед Доган не беше предложен да води нито една листа нито от Кърджали, нито от Благоевград, нито от... никъде. 2001 година. И тогава стана голяма драма. А нямаше ги представители, предварително даден списък на групировките. И когато дойдоха листите и регионите не отстъпваха, и тогава стана голяма драма в партията. Защо разказвам тази история? Тя е съотносима към сегашната ситуация. И тогава Доган остава да води листа в Добрич и с гласовете от Турция го вкарахме в парламента. Решихме, че ще се успокоят нещата. Обаче на първото заседание на парламентарната група, заедно с Централното оперативно бюро, когато Ахмед преди заседанието беше в Бистрица горе с Илия Павлов, и отидах аз да го поканя да дойде да уважи, и той каза, аз разпускам парламентарна група, Централен съвет, Централно оперативно бюро за това, защото тези хора ме унижиха. Както да е, след 3 часа той дойде и каза, че разпуска Централен съвет, разпуска Централно оперативно бюро, разпуска парламентарната група и той еднолично ще решава. И тогава в знак на протест аз си подадах оставката, като заместник-председател и член на оперативното бюро, защото се отказва да се свиква Централен съвет. Ще готвим съуправление с Симеон. И ще кажа нещо много важно и свързано с сегашната ситуация. Викам тогава на 4 очи в разговор, какъв ти е проблема с Илия Павлов? И той каза тогава, и това съм го описал в моите спомени, че му дължи $700,000. Кой на кого? Ахмед дължи $700,000 на Илия Павлов. И затова той има проблем. Ще го кажа грубо, заради настоящата ситуация. Ахмед продаде управлението на Симеон тогава за $700,000 на Илия Павлов. И това напрежение продължи до уволнението на Стоян Ганев, началник кабинет на Симеон и така нататък. Сега, защо разказвам тази история? По-нататък, това влияние на Илия Павлов върху управлението, особено по време на Тройната коалиция, му костваше смъртта. Сега, настоящата ситуация. Кои са новите герои? Настоящата ситуация. Още пролетта излезе съдебно дело, където вече има окончателно решение на съда и издаден изпълнителен лист, че Ахмед Доган, който е собственик на ТЕЦ Варна, мажоритарен собственик. И когато си мажоритарен собственик на ООД, ти носиш отговорност с цялото си имущество, дори на децата си. А не като в акционерно дружество едноличен търговец. Сега ще кажа нещо пак от историята. Когато нашите пътища се разделиха и бяха му обвинили, че съм откраднал от предизборния щаб пари, аз осъдих Ахмед за клевета за 1 лев. Не, че е важно това. И когато излезе окончателното решение, че е осъден за 1 лев и толкова беше унижен, той нападна съда. Иван Григоров, Бог да го прости, тогава шеф на съда, му реагира много остро.
когато е реагирал за 1 лев, когато е осъден. Представете си какво се е случило, когато получил изпълнителен лист за 35-6 милиона да плати като собственик на ТЕЦ Варна. Още когато като физическо лице го направиха собственик на ТЕЦ Варна, аз тогава излязах в медиите, казах, че това е голям капан за самия Доган и чрез него да уредат абсолютно всички задължения на ТЕЦ Варна с студени резерв или други. Сега, за да не удължавам и отекчавам аудиторията, в един момент Доган става заложник с партията и с всички тези хора на тази ситуация. И трябва да се намерят тези пари. Да. Да кажа на нашите слушатели, че това се случва август месец 23-та година. Тоест оттам някъде вече започват някакви процеси, според вас. Дори с тези дела има връзка. Беше ударена шефката на съда във Варна и прокурора, окръжния прокурор на Варна. Да. Защо не са предотвратени това дело? Всичко това сега в момента се връщаме на настоящата ситуация. Ама сега Пеевски ли трябва да осигури парите, господин Октай? Пеевски е легендата, разрушител и не е градител. Не е феномен, ви казвате. Не е феномен, само както казва Доган. Само е комбинативен явно. Той е един комбинативен, както много други хора, които са присъствали в това пространство през годините. Той беше замминистър, когато съсипаха държавния резерв по времето на Емен Етем по съдилища. Аз това и бяха го искам да уволнили. попитам. Как се случи, че всичко това... И след това беше унищожител на тютюнопроизводството, цигарните фабрики. Така. След това беше унищожител на КТБ и медии. Така, също има заслуги, но сега... В тези негови действия, особено около разпределянето на кредитните активи, портфейли на КТБ, той направи заложници много хора и във вашата гилдия, и в съдебната гилдия, в политическата гилдия, и във всички сектори на живота. И по този начин той е така, в техните уста е голям герой и хвалебствен. Сега в един момент обаче ситуацията е различна. Той е посочен по Магнитски. Защо Доган рискува не само авторитета на партията, дразнейки Америка, Британия, Брюксел. Първо го назначава за председател на парламентарна група. След това сега вече официално той го номинира за председател на ДПС с това писмо. Може ли само да уточним нещо, защото е важно? Така ли става? Не е ли структурите да номинират? Защото Пеевски в звука, който чухме, каза, че всеки, който иска, ще се кандидатира. Но той още преди да е започнала процедурата, той вече обяви Сега ще разкажа. И за да мога да направя заключението, че прекалено много ще отекчем аудиторията, но интересно. Има много въпроси да знаем. Сега, какво се случва обаче? Делян Пеевски не го познавам лично. Не, никога? Не, никога не съм го виждал. Не съм си говорил с него. Не. С Илия Павлов се познавахме много добре, Пеевски... но след нашата раздяла с Ахмед и след смъртта на Илия Павлов на празния стол, казах аз, беше сложен. Винаги някой посредник трябва да... Делян Пеевски. Винаги трябва да някой финансово да осигурява комфорта на Ахмед и сараите. През годините. В случая какво се случва? Ахмед трябва да намери тези пари. Започнаха да атакуват и да искат оставката чрез устата на Пеевски на министъра на енергетиката. Сега нападнаха Лукойл. Тотал. А Ахмед, сараите му, Росенец се намират на територията на Лукойл. Миналата година му продадаха яхтата. За да не отекчаваме аудиторията, всяко се случва вчера. Петък. Ахмед не дойде на заседанието, както всички очакваха. Да, въпреки, че имаше специална организация, акредитации, нещо, което не се е случвало. По този начин той не уважи заседанието на Централния съвет, защо се скри. Защо? Второ, сега ще обясня. Второ, на заседанието, очаквайки Доган, на първия ред седят членове на ДПС и заместник-председатели на ДПС с огромен авторитет, както в Кърджалийско и Родопите, така и Северична България. Ще цитирам няколко имена. Хасан Азис,
заместник-председател на ДПС. 4 мандата кмет на Кърджали. Филис Усменова, евродепутат, заместник-председател. Анастасов и други там седят на първия ред. Изведнъж влиза един, който от няколко месеца е станал член на партията. Еднолично, без да покани тези заместници, унизително, сяда на стола, такова нещо никога не се е случвало. Аз не знам защо тези хора, по мое време, ако беше, всички тия ще да ги призова да напуснат залата. Защото той не е нито член на Централно оперативно бюро, нито е заместник-председател на партията, като какъв се явява той. Аз разбирам поне да беше посочил едно пълномощно, че Доган го упълномощава от него име, да ръководи заседанията и така нататък. Добре, как ще обясните? Чакайте. Как ще обясните аплодисментите? Еуфорията, която предизвика влизането на господин Пеевски. Тези хора наистина ли нямат собствена воля? Вижте, когато се организират такива шумни мероприятия по-късни, винаги има клакьори. Ама те и тези от първия ред ръкопляскаха. Няма значение. Това показва до каква степен тези хора са се сковали от страх. Защото? Какво ще им се случи? Защото Доган видяхте как се разправи не само с Лютви Местан, но и с самия Карадай, независимо, че пише суперлативи за него. Да. И нещо друго. Дилян Пеевски съобщава, че са освободили член на младежката организация. Но че те не са го избрали. То си имало младежки форум, където е било. Всичко това говори, че тези хора първо са изпаднали в как да го кажа, такъв стрес от поведението на самия Доган в цялата тази ситуация. И аз съм убеден, че до националната конференция ще има много голяма тих ропот, протест върху всичко това, което направи Доган, като ги унижи на това заседание с външно лице. Нещо друго. Кметовете вече са избрани, независимо, че Доган с пясъчния часовник ги посочи. Тези кметове имат 4 годишна власт. Те са обградени от местни феодали с интереси в ДПС през годините. ДПС отдавна не е нормална, законна, по правилата партийна структура. Всичко това няма начин да няма съпротива и бунтове в цялата страна, както се случи примерно сега на тези местни избори с община Омуртаг. Местната структура на ДПС, които управляваха до сега, се сблъскаха по време на уреждането на листите на ДПС в Търговище и влязаха в конфликт. След това бяха изключени и спечелиха изборите. Кажете сега, господин Октай, защо не стана неудобен Мустафа Карадайъ? Оставяме цялото това лицемерие с извиненията, благодарностите, оставяме на страна и думите на Доган, в които той така коментира и 30-годишната инвестиция в Карадайъ. Защо Карадайъ стана неудобен? Значи, ще го кажа, Карадайъ, кариерата му в ДПС започна от моя кабинет по препоръка на хората от Борно, Смолянско, още като студент. И по-късно на място на Хасан Азис оглави младежката организация и работеше в моите екипи предизборни щапове като математик и изчислител, дори по време на предварителните избори, кой да бъде кандидат-президент на ОДС. Петър Стоянов или Жельо Желев. От тогава всъщност и по-късно го вкарах в Централната избирателна комисия като такъв експерт. Защо ги казвам тези неща? Достатъчно добре познавам капацитета и възможността на Карадайъ. И не случайно споменах състава на този фонд за избори. Единият от този фонд си плати с живота си в сараите, Ахмет Емин. Другия беше възнаграден заради мълчанието си като доктор Адемов, няколко мандата министър и продължава да обикаля по местните избори, без да е депутат вече. И беше останал единствен Карадайъ, който не знам какъв герой се изписа, когато Ахмет беше свален от сцената по сценарий с газови пистолет, той се фърли срещу пистолета да спасява председателя. И от тогава всъщност той привлече вниманието. Това показваше, че той се готвеше от определен център да бъде бъдещия посочен от Доган след Лютви Местан за лидер на партията. И сега в момента, за това, че не са могли да се справят с това дело
във Варна, изцяло се пада първо върху него. Второ, пуснаха информация, така както по мое време дали е истина, когато в неговата декларация април месец, като депутат излезе, че е купил къща с двор, с кредит около 5000 евро да плаща всеки месец, не му стига заплата, че той е започнал да плаща този кредит от субсидиите на партията. Тоест, обичайни. Винаги, ще го кажа с едно изречение. Винаги в политиката, нека гражданите да знаят, става въпрос за власт и пари. Обаче, защо с него не беше постъпено по този унизителен... все още не е, като с Лютви Местан. Той беше изключен от партията, докато тук все пак виждаме, че той е част от партията, да, заличен е от всякъде, от всички комисии, от Z му е постано, така и че какво, страхувате, че има какво да каже ли? Всички приказки, че бил се сближил с Ердоган и Анкара. Снима се до паметника на всички Ататюрк. приказки, как той бил монополист върху кадрите и структурите на партията, това, което обясних за Доган и модела Доган, няма как Карадай, който и да е, или Тюместан на времето, да направи едно действие, което да не е санкционирано от Доган. Да не е санкционирано от Доган. Добре, чакайте да ви попитам нещо. Ако Пеевски върви към лидерския пост, не знам, вие така смятате ли, че той ще е следващия лидер на ДПС или за сега само имаме пробване на мнението? Ако Делян Пеевски с активността си, притискането, той зато е толкова му приписва, че видите ли говорител на правителство. Ще говорим за това после, да. Във всеки случай, ако той че може да стане? До април месец не може да уреди заема. Проблема с тези пари, да. Нали, тези пари, а Пеевски е санкционирания, една от причините всеки ден да ходи на работа, защото му трябва тези 10 000 лева. Да има заплата, да, така е. Така че всичко това, аз мисля, че в момента Пеевски повече работи за себе си, отколкото за Доган. Друг ми е въпроса. След като той вижда, сега обявявайки така със самочувствие кандидатурата си, какво се случва с тези преди него? И че във всеки един момент, в който стане неудобен, ще бъде унизен по този начин, по който бяха унизени и Карадая, и Лютви Местан. Защо го прави? Значи, ако Делян Пеевски не изпълни обещанието си да намери тези пари, Делян Пеевски ще свърши много зле, не само като партиен лидер и така нататък. Ама той, понеже е комбинативен, може би ще се справи, както очаква господин Доган. Те започнаха с притискането на зърнарите. Започнаха с притискането на хората. Вие по-добре от мен знаете, защото следите съдебния сектор. Колко много хората от обръчите на Доган, като Вълка, като Ковачки, като да не ги изброявам всичките. Все пак Гешев смениха. Сега. Какво да кажем? Гешев мога да го сменят, защото не си е свършил работа, как се казва. Та мисълта ми е какво е. Всичките тези хора в една банка имат отворени кредитни досиета по стотици милиони. Обаче има една особеност, различно от предишните години. Ние сме в чакалната на еврозоната. И всяко движение на средства, дори в междубанковия и личности, Васил Божков не може да тегли вече от Булбанк толкова безконтролно пари, или пък в саковете Асет Банк да плаща за магистралите. Така. Когато сме в чакалната на еврозоната, РМ2, във всеки случай всяко движение на средства се следи. И няма как и с тези кредитни портфели особено се следят. Дори кредитните портфели на много ваши колеги са още отворени там в една банка. Така, от КТБ са прехвърлени чрез лицето Пеевски и са все още необслужвани. Всичко това в момента поставя в изключително сложна ситуация хора като тези отворени портфели, кредитни досиета. Всичко това всеки гледа сам да спасява себе си. Обаче, кажете ми, господин Октай, защото ние на няколко пъти споменахме политиците и върха на ДПС, как избирателите на ДПС преглъщат всичко това? Те са интелигентни хора и всичко това, което се случва и коментира, сигурно стига и до тях. Те могат ли да приемат по този начин, да им се спускат и свалят председателите? Винаги съм говорил как се провеждат изборите в секциите на ДПС и селата. Там други
политически формации не пращат, не командират хора. Първо. Второ, те от името на други партии назначават свои хора и контролират целият процес. Години наред говоря, не е необходимо да купуваш циганите в квартала, а по-скоро можеш да купиш 5 членове на секционната избирателна комисия да ги контролираш. Да. И всичките викаха, не е възможно. Това е и ме иронизираха. И сега видяхме в записите какво става. Нали така? Точно така беше, да. Сега. И рекламират Пеевски как за нула време бил подредил структурите от Кърджали до Северична България. Да. Местните феодални обръчи организират изборите. И във вашето студио съм говорил за малките общини, как са феодални затворени общества. А в общините на ДПС изцяло са феодални и си има местни феодали, които контролират целият изборен процес, дори поминъка на хората. През хляба, през брашното, през млякото, през всичко. Целият им живот се контролира. Тоест те няма как да тръгнат срещу този модел, така ли? Ако е имало пробиви като в Долово изперих, в Никола Козлево и на други места в общините на Доган, то е било защото с тези местни, хитрино, в тези местни избори местните феодали са намирали покритие от Бойко Борисов и неговото управление. Обаче, какво се случи на тези избори? Сутринта слушах в БНТ Даниел Митов, който лъжеше, че как на местните избори ДПС са играли с БСП, с Възраждане, не знам. Напротив, в Търговище за първи път ДПС не издигнаха кандидат и бяха в коалиция и избраха първи мандат кандидата на ГЕРБ. В Хасково се случи също, да не ги изброявам всички региони. Та, мисълта ми е, този път дори своите народни представители, като Гюнай Юсмен, който беше областен управител и сега пак е депутат, който владееше Изперих със своите кооперации като местен феодал, сега Изперих отново стана на ДПС, защото Бойко предаде Гюнай Юсмен. Предаде в Дулово доктор Юксел. Всичко това в защо го говоря това нещо? ГЕРБ и ДПС играха и в други региони пък играха с БСП, като Шумен, като Силистра и много други региони. Аз съм стар изборчия и знам какво става в страната. Тези местни феодали правят тези избори. И какво направи Пеевски? Обиколи всички местни феодали и даже в Разград пристига заедно с областния управител, сегашния областен управител и с шефовете на полицейските служби. Ама чакайте, той е назначен от Продължаваме промяната, сегашния областен управител. Ето видяхте, и министър на вътрешните работи също беше назначен. Да. Значи, от Продължаваме промяната. Ние още не знаем колко от министрите в този кабинет ги е посочил като независими личности. Ами да излязат и да кажат от Продължаваме промяната. Сигурно ще ги каже Денков. Като ето виждате, какво става с министър на електрониката, министър на вътрешните работи и така. ДПС управлява. Да. Тук не говорим за ДПС. Зад кулисията управлява. Значи, и сега ли? И сега. С това правителство. Вижте, не случайно е толкова агресията за опита за промяна. Опита за битката за промяна. Вълната, енергията за промяна. Аз промяната не идентифицирам с личности. А с партия? И политически партии. Друг е въпросът доколко те ще се справят. Още когато направиха първото правителство, във вашите колеги в едни предания, аз нарочно иронизирах нагледно, казах, че трябва да разберат, че са тези момчета от Харвард, трябва да разберат, че се намират сред политически алигатори. И трябва да направят играта си в противодействие, защото ще бъдат разкъсани. Та мисълта ми е, всичко това особено се подсилва като логистика европейска, натовска, около войните и така нататък, че за първи път в полза на, пак казвам, като казвам промяна, нямам предвид нито Кирил, нито Асен и така нататък. В полза на тази логистика и промяна в България и преди говорех, че битката ще бъде изток-запад и виждате до каква степен. Господин Пеевски е най-първия евроатлантик и антипутин последовател. Ами до вчера обслужващите на Путин, още повече с фирмите си приближени Пеевски, заедно с Бойко Борисов от Южен поток изчезнаха 700 милиона. Добре, кажете защо всичко това, което казвате, е известно, в смисъл по отношение на тези Южен поток и така нататък. Защо Продължаваме промяната Демократична България допускат
да им се назначават министри, да им се областните им управители да участват в договорки за това как да се гласува. Защо допускат Пеевски да е говорител на властта? Веднъж имах среща с тях, близо 4 часа в техната централа. Кои тях? С Кирил Петков, Асен Василев, преди тези избори и Андрей Гюров. 4 часа им говорих. Андрей Гюров подуправител. Сега подуправител. Той беше посродник на нашата среща. И защо го споменавам това? Опитах се да им обясня, че тая работа с наивност и интелигентност няма да се отвоюва държавата и трябва да са готови за всякаква битка. Напоследък забелязвам признаци на устояването на крепостта на промяната. Как? Примерно. Особено последната седмица, около дерогацията, около Нефтохимия и ред други неща, как ще свалят правителството. Нали така? Бойко и Пеевски вече са в комбина. Директно са в коалиция. 104 мандата имат. Да. И постоянно атакуват Демократична България да се отдели от тях, защото те са добри, те други са лоши. Са лоши, да. И мисълта ми е, че какво казва последната седмица? Да ни свалят. Казва Денков, министър-председателя, казва Кирил, за първи път устояват, но бъркат стратегията при извоюването на конструирането на властта. Какво правихме ние? Връщам се, сега казват злобка, обидно, казват не коалиция и всички повтарят медиите. Значи, връщам се, понеже се връщаме много в историята. Ама след малко трябва да приключваме. 91 година. Да. СДС 110 мандата, ние сме 24, без да подписваме коалиционно споразумение с глобка ли бяхме? Тогава... Или първото демократично правителство и така нататък. Сега, всичко това през годините и сега тази атака, негативна атака ще продължи. И ще бъдат изнервени много хора. И зато и някои хора, които има една поговорка българска. Те не го искат в селото, а той иска поп да става. Нали? Има такава поговорка. Второ, някои хора започнаха да стават по-големи папи от папата. Католици от папата. Сега, хора като Бойко Борисов, които въртяха колелото с Путин. За гъста и така тръбата. Хора като Доган, който преди малко споменахме и свърли Лютви Местан за това, че е заел определена позиция. Имаше негови изложения в полза на Путин, как ще се разпадне Европейския съюз и така нататък. Всичко това изведнъж, защо се обръщат? Искат отново да са героите днеска за антипутинисти и да привлекат вниманието и да продължат агонията в сътрудничество с Брюксел и Европейския съюз. Обаче няма да им се случи, ще ви кажа защо и с това ще приключа. Предстоят избори за Европейски съюз. Много от лидерите на Европейския съюз с газовите проекти, с посредничеството на Шроден са станали зависими от Москва. Ще бъдат осветени много и треперят всички сега в момента. И срещу европейските избори ще има осветяване на цели фамилии от европейското семейство, които се прегръщаха с хора като Бойко, хора като Ерика Коси. И всичко това те първа, както за логистиката България и Балканите, така и за европейското пространство ще има много събития. И на мен тази седмица, и с това ще завърша, ми направи изключително впечатление, защото следя и световната политика и евентуално преструктурирането на световните сили, кацането на лидера на Китай, непосрещането му с официални почести, отиди и кои го посрещнаха, как го посрещнаха и това променя абсолютно конфигурацията и затова нашите тук водещи политици се опитват да се закачат. Така, аз обаче на финала искам пак да ви върна към въпроса, който за мен винаги е бил най-интересен. Ще допуснат ли избирателите на ДПС някой друг да решава какво ще се случва в тяхната партия? Аз за това споменах. Не ги ли подценяват прекалено много с провокацията Пеевски? С посочването на Пеевски и неговото стоене от среща, обидно за всички, ако беше малко по-умен, както го изкарват, и феномен, щеш да покани поне двама от заместник-председателите да седат с него. Да. Нали? А те играха грубо срещу тези хора и директно ги унижиха. Първо. Второ, тези хора се връщат
и ще се срещнат с много хора. Трето, кметовете вече имат власт. Местните феодали имат власт. Те са различни от властта на Доган в тези негови така наречени крепости. Независимо, че Пеевски ги обходи и ги подплаши, това не значи, че тези хора ще се подплашат толкова Тоест, лесно. какво смятате, че ще се случи? Аз смятам, че тези феодали ще се готвят много сериозно какви делегати какво ще излъчат за този конгрес. Второ, на всички областни конференции 100% упълномощен вече от Пеевски ще присъства, за да ги заплашва допълнително. Тоест Пеевски ще прави конференциите, ще прави местните конференции. И с това номиниране от Доган, едва ли някой ще посмее официално да номинира някой. Така. Аз мисля, че Доган, каквото и да е целял с това нещо, ще се провали и накрая ще отстъпи от всички свои намерения и както винаги го е правил, Пеевски е бил подведен, както изчезна Христо Бисеров, както изчезват някои хора, ще се случи също. Тоест да гледа назад Пеевски, да предполага каква може да му е съдбата. Да видим за как ще се развият тези неща. Наистина много интересни процеси в Движението за права и свободи, поне на високо политическо ниво, обаче аз си мисля, че е важно и избирателите да могат да дават оценка за това, което се случва. Затова ви питах и няколко пъти. Благодаря ви, Осман Октай, в студиото на Политически некоректно. Благодаря и аз.